С маскен бал на 25 април учениците от гимназията отбелязаха края на дните на отворените врати. Събитието се състоя в зала Балкан, Ботевград и беше организирано от ученическия съвет. Обявеният дрес-код беше черно и бяло. Водещите Йонка Вутева от 11 Б клас и Марк Цеков от 9 В откриха бала, който имаше за цел да покаже, че възпитаниците на гимназията, освен да учат, могат и много добре да се забавляват. Присъстваха ученици от всички класове, като всеки клас беше избрал свой крал и кралица, които трябваше да се съревновават за приза най-добре танцуваща двойка. Журито с председател госпожа Даниела Колева, директор на гимназията, и членове госпожа Стефка Граматикова, учител по български език и литература, и госпожа Дивна Николова, учител по английски език, оцениха уменията на танцуващите и избраха победители в две възрастови категории – от 5 до 9 и от 10 до 12 клас. В по-малката категория спечелиха Ивана и Георги от 6 клас, а в по-голямата Теодора Христова и Веселин Василев от 10 А. Връчена бе и специална награда на Илина Ванцова от 12 А клас. Госпожа Колева й подари личната си маска. В програмата учениците се представиха с песни, танци, скечове, а след това всички бяха поканени на дансинга, където танците продължиха до 22 часа. Една от атракциите беше масовият пингвински танц, в който се включиха и учители и ученици.